Здравейте! Това е обожещото устройство. Игличката се поставя последния начин. Развъртаме, поставяме игличката, хващаме в основата иглата, за да не се ободем. С въртеливо движение отстраняваме капачето и завиваме. След това хващаме в сивата част обождащото, като така може да регулираме дълбочината на обождане. Първоначално го поставяме на 4. За да се използва и да се произведе капката кръв, се издърпва в основата, като в това екранче се появява един червен цвят. Така, включването на апарата става с поставяне на лента. Не се натискат никакви копчета. Когато пъхнем лентата, на екрана излиза мигаща капка кръв. Тогава апаратът е готов за работа. Взимаме обождащото, което обичайно избираме степен 4. Издърпано е. Ето в прозорчето се вижда леко червения цвят, който е. Опираме в пръста и натискаме копченто. Ето е кръвта. Тя се подава челно на лентата. Отпред. Когато започне да отчита апарата, дърпаме пръста и изчакваме резултата.